Рестартът на движението АБВ буди изключително безпокойство в редиците на БСП в Стара Загора, каза в предаването още по темата Илия Златев, председател на общинската структура. Нормално е в тази среда на така изострени емоции всички, особено нашите низови партийни членове от основните партийни организации, посрещнаха много остро факта за рестартирането на проекта АБВ. Така че това, което се случи в Пловдив, всъщност беше препредаване на настроенията в нашите основни партийни организации. Такива ли са днес настроенията? Да, определено твърде и съм напълно искрен с вас. Първоначалният шок беше много остър. И дори в нашата партийна организация, в основните партийни организации на БСП Стара Загора, преобладават рязко негативните оценки за стартирането на този проект. Не, говорите за АБВ. Говоря за АБВ. Мъча се да разсъждавам обективно. Така или иначе, създаването на проекта АБВ при всички случаи работи срещу социалистическата партия. Няма как. Няма как да си правим илюзии, че на предстоящите избори за Европейски парламент АБВ няма да отклони гласове, които традиционно са отивали в БСП. Илия Златев заяви категоричната си позиция относно проекта АБВ. Ако аз някога реша да подкрепя проекта АБВ, веднага ще си подам оставката като председател на Общинския партиен съвет и като член на БСП. Това е за мен коректната позиция. Винаги съм се стремял да изпълнявам желанието на членовете на нашата общинска партийна организация и напълно осъзнавам отговорността, която нося лично аз в качеството си на председател на партийния съвет. Това означава ли, че... В тази връзка, според мен, не бива да се отива от една крайност в друга. Аз съм дълбоко убеден, че ние ще намерим в себе си сили да запазим добрия тон и ще си спестим обидните квалификации към наши доскорошни другари. Преди предстоящата конференция на БСП на 25 януари, Илия Златев заяви, че на нея не може да се обсъждат изключване на членове на партията. Възможно и очакване обаче да се обсъди смяна на ръководството на общинската организация. Нормално, защото аз не страдам от чувството за незаменяемост и несменимост. И така, че каквото реши конференцията. Те са ме избрали, те ще ме я свалят. Не е това най-важното. Въпросът е от тук нататък на следващия ден какво ще правим. Ако ме сменят, ще кажа, че раницата, която слага на гърба си новия председател, е изключително тежка с оглед на обстановката в страната, допълни още Илия Златев.